Добър ден! Предварително искаме да благодарим за отделеното време. Ние сме ученици от село Йордан Йовков, град Тутракан и участваме в проект по Еразъм Плюс, озаглавен "Как преоткрих града си, бъдещи истории за настоящия град". До сега наши ученици са пътували в Испания и Италия, като предстои и ние да сме домакини. Искаме само няколко въпроса да питаме по нашата тема, защото темата на нашето проучване е флора и фауна на нашия район. И трябва да направим видео, което представя темата. Да, аз ви благодаря за посещението и за възможността да си поговорим за проблемите, които са в град Тутракан и община Тутракан, така че с нетърпение чакам вашите въпроси. Първият ни въпрос е: какво се прави за борбата с комарите? Има ли случаи на регистриране на малариен комар? Така, тук случай е малко по-особен, защото ако се каже истината за комарите в Тутракан, малко това ще притесни населението, но това не е толкова страшно. При изследванията, които са правени, в които като ветеринарен лекар и аз бях включен, 30% от комарите на територията на Тутраканска община, а съответно и по поречието на река Дунав, са именно маларийни комари. Като освен маларийния комар, имаме и тигров комар, които принасят различни заболявания, но това не трябва да плаши хората, защото това, че един комар е преносител на едно заболяване, не значи, че заболяването съществува. По принцип България е свободна от това заболяване и няма никакво притеснение относно заразяване с болестта малария, както и с болестта треска западен Нил, която се принася пък от тигровия комар. Да, всяка година общината сключва договор за съответно мероприятия, които са не само за унищожаване голямата популация на комари, но и на различни видове насекоми, включително и на кърлежи, както и тази година. Между 50 и 60 хиляди лева всяка година се отделя от бюджета на общината, за да можем да се борим с тези насекоми. Чрез какви средства се борите също с комарите? Само чрез коли или с самолети? Сега над островите 2 пъти тази година е пръскано с авиация, което обаче не се одобрява от Европейския съюз, а в населените места задължително се пръска единствено и само с наземна техника. Пръскането с авиация е забранено поради именно натравянето на пчелите. И това е всъщност директива, която е спусната от самия Европейски съюз. Добре, благодарим за отговора. Вие споменахте измиране на пчелите. Каква е причината, освен пръскането на комарите, и всъщност има ли осезаемо влияние на намаляващия брой на пчелите върху развитието на селскостопанските култури? Така, аз мога да кажа, че пчелите ни намаляват. Напротив, бройката на пчелните семейства в община Тутракан се увеличава. Много хора има, които се захванаха с този вид животновъдство, защото пчелата е приоритетна в момента в община Тутракан като развитие на бизнес. Пчелните семейства измират единствено и само това, което съм го казвал много пъти, поради недобрата пчеларска практика. Има много хора, които се захващат с пчеларство, без да имат и най-елементарна представа от живота на пчелите и от профилактиката, които те трябва да извършват на пчелните семейства. Недоброто подхранване пролетно време, недобрите запаси и недоброто заземяване през късната есен, за да могат да презимуват нормално пчелните семейства. Така че това са причините за измирането на отделни пчелни семейства, а не някакви заболявания или някакви вредни влияния на околната среда. Тъй като July Morning съвсем скоро ще бъде тук, искам да ви питаме, имат ли някакъв ефект рок-концертите върху околната среда? Не, бих казал, че концертите не влияят по никакъв начин на околната среда.
мога само да кажа, че влияят положително върху популярността на град Тутракан и чуваемостта, която вече Тутракан има в България, но не само в България и в съседните страни. Прави ли се кастрация на бездомните кучета и проследява ли се ефекта върху популацията? Да, кастрация се прави, не само кастрация, но обезпаразитяване, чипиране и маркиране на бездомните кучета, с което се цели намаляване на популацията, но както често съм казвал, ние нямаме още култура в това отношение, защото голяма част от хората, които имат кучета и не искат вече да се грижат за тях, или имат женски кучета, които имат поколение и ги пускат на улицата, с това нещо те не ни помагат по никакъв начин. Напротив, това увеличава популацията на кучетата и затова ето чрез вас мога да отправя един апел към гражданите на община Тутракан. Нека тези кучета, които вече не могат да се гледат в двора и стопаните нямат възможност да се грижат за тях, да се обадят в общината. Имаме период за бездомни и безстопанствени кучета, да можем там да ги настаним. Най-малкото, което е преди да бъдат пуснати на улицата, да бъдат обезпаразитени, вакцинирани за бяс и кастрирани. А по същата тема, има ли насилие над животни и прави ли се нещо по този проблем? Има ли Тутракан нужда от зоополиция? По принцип, зоополицията е едно много добро нещо, една много добра организация, която рано или късно в България ще бъде организирана и съответно тази зоополиция ще си върши именно дейността във връзка с хуманното отношение към животните. Що се отнася до община Тутракан, нямаме информации за насилие над каквото и да е било животно до момента. Има ли производители на екологично чиста продукция в района? Може ли това да стане приоритет за общината във връзка с безработицата и начин да се задържи населението в общината? Да, мога да кажа, че почти всички дребни производители в областта на зеленчукопроизводството и в областта на овощарството се стремят на пазара да излизат с продукция, която е екологична, чиста. И аз се надявам, че това ще бъде един приоритет за всички тези производители, да могат да се продават и то на адекватни цени тяхната продукция. Защото всички вече се стремим именно към консумация на продукти, които са екологично чисти. Как се поддържат тревните площи в града по време на пролетния и летния растеж, особено след дъждовете? Има ли кърлежи и доколко е ефективно пръскането против тях? Мога да кажа, че пръскането срещу кърлежи е ефективно, доста ефективно. Разбира се, пръскането срещу тези инсекти е ефикасно единствено и само след окосяване на тревните площи. Вече 2 пъти сме третирали град Тутракан, всички зелени площи, включително и къмпинга, именно срещу този вид инсекти, защото вие знаете, че те носят много опасни заболявания, които са не само по човека, но те са и по всички видове животни. Така че община Тутракан винаги адекватно е отговаряла на нуждите във връзка с наистина намаляне популацията на акаридите. Наблюдава ли се популацията на влечугите, в частност змиите, в границите на града? Да, мога да кажа, че всеки крайдунавски град, всяко крайдунавско населено място няма как да каже, че е свободно от влечуги. Това е нещо съвсем нормално. Може би ако се разходите по крайдунавския парк, ще видите змии. Това са водни змии, които са абсолютно безопасни. Това е все пак един вид водно животно, макар и студенокръвно. Най-малкото, което мога да кажа, че наличието на змии показва, че природата в Тутракан е чиста, защото най-чувствителни към
различните отрови са именно студенокръвните животни. Категорично мога да кажа, че има влечуги на територията на община Тутракан, особено по крайбрежната ивица, но това не трябва да притеснява хората. Тутракан е известен с традициите си в риболова. Какво е бъдещето на риболова по река Дунав според вас? Според мен риболова в Тутракан трябва да си остане като една традиция. Той трябва да се развива, но разбира се, като казвам, че трябва да се развива риболова, трябва да имаме в предвид, че и рибарите трябва да спазват всички изисквания, които са на Агенцията по рибарство и аквакултури, защото за да имаме улов на риба, ние трябва да спазваме определени правила. Най-малкото, което е да не се ловят маломерни риби, да не се лови риба по време на забраната, когато е размножителният период, за да имаме тази риба и в бъдеще. Доколко влияе промяната в климата на рибите и другите животни в града? Голям проблем е това глобално затопляне. Вие виждате през последните години, че ние вече нямаме 4 сезона, а мога да кажа, че от зима преминаваме директно в лято и от лято в зима. Разбира се, всичко това влияе върху самото поведение на животните, по простата причина, че самите животни трябва да се аклиматизират. С течение на времето аз съм сигурен, че особено дивите животни ще се аклиматизират към новите климатични условия, но така или иначе, за да спрем това глобално затопляне, наистина всички трябва да поемем една отговорност да опазваме въздуха чист. Не говоря само за нашия град, говоря от национален, европейски и световен мащаб. Вие казахте, че трябва да пазим въздуха чист. Има ли планове за велоалея в Тутракан? Велоалеи и сега имаме в Тутракан. Ако сте обърнали внимание, целият край Дунавски парк имаме велоалея. След това имаме един много добър велопът, който започва от Тутракан, включително до село Дунавец. Това е един велопът, който мисля, че е доста атрактивен за всички колеяздачи. И смятам, че велоалеите трябва да се увеличават и съответно и хората, които ползват този вид, така да се каже, транспорт, също да се увеличават, защото това е един от начините да опазваме въздуха ни чист. И последен въпрос. Има ли планове Тутракан да стане център на екотуризма в България? Това не е целта. Затова и промотираме постоянно Тутракан, постоянно говорим за Тутракан, за събитията, които се правят в Тутракан, за това как Тутракан може да стане един атрактивен туристически център. И именно с мероприятията, и именно с красивата природа, мисля, че ние можем да привлечем все повече туристи на наша територия и съответно по този начин да дадем хляб на много хора. Много благодарим отново за отделеното време и се надяваме учениците от Йордан Йовков и учениците като цяло в Тутракан да продължат да работят с вас. Аз като заключителни думи искам да кажа, че именно вие сте хората, които можете да съдействате на общинска администрация, на населението на община Тутракан, наистина да си опазим града малко по-чист. И много пъти съм казвал, че не е необходимо ние да почистваме Тутракан за един ден. Важното е другите 364 дни Тутракан да го опазим чист. И мисля, че ако инициативата тръгне от вас, младите хора, нещата ще се случат. Защото в крайна сметка, колкото и да звучи като клише приказката, вие сте всъщност бъдещето на тази държава. Аз също ви благодаря и ви пожелавам наистина успешно приключване на проекта, за което съм абсолютно сигурен. Благодарим отново. За нищо.